Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Инфлация и доходи. Идеите на БСП. Говори заместник-председателят на бюджетната комисия в парламента Румен Гечев. И още. След развръзката БНБ, дисекция на политическите маневри, анализ на политолозите Светослав Малинов и Антоний Гълъбов. И така, първият ни събеседник днес е Румен Гечев, заместник-председател на бюджетната комисия в парламента, БСП за България. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. Сега към днешна дата, към тази процедура за гуверньор на БНБ, разбрахме, че няма да бъде управителя Любомир Каримански, но кой ще бъде и какво следва? Няма нищо страшно. В Конституцията е разписан такъв казус. Остава да управлява екипа, който управлява и досега. Всъщност той управлява вече почти година извън рамките на мандата. Сега трябва коалицията да си свърши домашната работа и да се търси кандидат, зад който ще застанат и четирите партии, тъй като очевидно, когато има повече от един кандидат, няма как да се получи избор в полза на управляващата коалиция. А и въобще на парламента, както виждате, и днес не можа да излъчи кандидат за пост. Но такъв народ казаха, че ще си остане тяхната кандидатура Каримански. Това си е тяхно право, живеем в демократична държава, но очевидно, че с кандидат, който не се подкрепи от другите три партии, няма как да се отиде на избор на нов управител. А БСП какво има срещу и против господин Каримански? Защото днес от Има такъв народ ви предупредиха да си мерите приказките. Нямаме нищо против. Това са двама колеги, които Българската социалистическа партия, която играе стабилизираща роля в коалицията, както забелязват всички зрители, ние не влизаме в противоборство между отделни партии и поради тази причина не подкрепихме в случая нито един от двамата кандидати. Единият беше оттеглен. Нямаше как да подкрепим кандидат в противоречие с намеренията на другия партньор от коалицията. Така че ние постъпваме джентълменски, точно и следваме нашите принципи. Нали няма да отречете, че има обтегнати отношения в коалицията? Няма смисъл да изреждаме всичките скандали и червени линии, които всяка една от партньорите в тази коалиция чертае и много ясно отстоява, включително и БСП. Как обаче очаквате ваши идеи да бъдат приети от вашите партньори, след като вие не отвръщате със същото, например, този пакет от мерки сега, който искате да им предложите, нов социален пакет? Напротив, ние винаги сме отвръщали професионално на предложенията на нашите партньори и едва ли бихте могли да посочите случай, в който ние да не сме подкрепили разумни решения. А ние ще бъдем подкрепени, най-вероятно, в значителна степен, не в пълния пакет, защото пълния пакет е алтернативен. Ние предлагаме различни алтернативи, които няма как едновременно да бъдат приложени, тъй като това, което предлагаме в тези трудни за българина условия и за българските фирми, е пакет, който казах ние, партньорите от управляващата коалиция, а и нашите опоненти от опозицията също ще се запознаят с нашия пакет. И ние сме отворени да дискутираме и с опозицията. Даже мисля, че и от морална, и от управленска гледна точка сме задължени да коментираме с тях, защото може да дойдат някакви допълнителни идеи, може да предложат някакви корекции. Те също си имат идеи и предложения. Демократична България вчера казаха, че те имат също идеи и предложения в помощ на бизнеса и на гражданите. ДПС днес обявих, че започват среща с бизнеса и с различните браншови организации. Това е чудесно. Някакво състезание май ще стане, да не го изгубите. Не състезание, но в крайна сметка ролята и отговорностите на всяка парламентарна група, дали в управление още повече, но и в опозиция, е да предлага идеи за решаването на проблемите на българската икономика и българските домакинства. Кажете с какво? Две-три неща, които ще предложите на съветите, които Корнелия Нинова като вицепремиер предложи да се свикат. Няма да издам тайна, ако ви кажа, че това, което предложихме официално, ние сме го проговорили с нашите партньори в коалицията, с правителството, проговорили сме го даже и с опозицията в неформални разговори с нашите колеги икономисти. И предлагаме ето някои неща, които няма как да не бъдат подкрепени като алтернативи. Например, България е единствената страна в Европейския съюз, където няма необлагаем минимум върху доходите. Даже най-ниските работни заплати, най-ниските доходи, домакинствата плащат данък от 10%. И България е уникална, за съжаление, в кавички в това. Ние предлагаме да освободим минималната работна заплата от този 10% данък, което ще рече, че ако тя стане 760 лева... Ма няма сега... да става, не разбрахте ли какво каза вицепремиер и финансов министр тези дни?
Значи, каза, че до 2025 си остава 710 лева минималната това заплата. Това е много добре. Той казва, обаче ние решаваме в парламента колко ще стане, тъй като актуализацията на бюджета, да кажем на зрителите, става къде? Става в парламент. Министърът на финансите предлага, той обсъжда заедно с нас, но ние решаваме. Така че 760 лева, ако е минималната работна заплата, след съответните социални осигуровки, 60 и няколко лева ще останат от всяко семейство. Независимо от размера на доходите, разбира се, тези 60 и няколко лева ще бъдат значими за хората с минимална работна заплата и няма да бъдат значими с хората с по-високи доходи, но това е универсален принцип, който се прилага навсякъде. И виждам, че има сериозна подкрепа от всички от нашите партньори. Второ, много от европейските страни прилагат регулиране, пряко или косвено, в това число и таван на цените на енергоносителите. Това са схеми, които се прилагат в няколко европейски страни, а сега в края на май предстои Европейския съюз да обсъди и да приеме мерки в това число по таван на цените на определени стоки и определени енергоносители. А няма ли да изпълните със съдържание най-накрата дефиниция енергийно беден? Няма ли да го направите? Това е добър въпрос. То е правено, защото и досега енергийно бедните получават помощи, но вече сме в нови условия, когато ескалацията на цените на енергоносителите е висока, така че проблема, който поставяте, е важен проблем за всяко българско семейство и за всяка фирма, особено фирмите с висока енергоемкост. Така че ние работим върху това понятие и работим върху конкретни механизми за компенсация, както във всички страни, членки на Европейския съюз, се прилагат такива механизми. Искате ли промяна в данъците? Промяната в данъците може да бъде само в посока на изключване на ниските доходи от облагане. Тоест, необлагаем минимум. Данъците ще бъдат намалени, но няма да бъдат пипани никакви други данъци. Нещо повече. Ние, една от другите алтернативи, които предлагаме, също европейски подход, е диференциран данък добавена стойност. И там данъците могат да бъдат намалени за определени основни групи стоки. Хляб, яйца, мляко, олио. Мислите ли, че обаче наистина търговците ще... Тази ваша мярка, ако се приложи, би наистина рефлектирала и ние като крайни потребители бихме я усетили. Нали знаете този спор, че всъщност търговците ще си приберат отстъпката и няма да свалят цените? Имам за вас сериозен контраргумент, а то е практиката на световното стопанство и на Европа. В Европейския съюз само България и Дания нямат диференцирано ДДС, освен това за туризма. Е, няма как цяла Европа да има по няколко скали на ДДС и тия хора да не са сметнали с десетилетия, че те са неефективни. Това първо. Второ, прави са тези, които казват, че вероятността част от намаленото ДДС да остане в печалбата е резонно и реалистично, но ние искаме това намаление да бъде главно, и ви благодаря за въпроса, пък към стоки, които са с регулирани цени. Например, определени групи лекарства. Електричеството и водата минават през КЕВР. Там намалението на ДДС директно ще повлияе върху цената. Така че няма контраргументи срещу нашата теза. Ми има, да ви кажа честно. Обичам контраргументите. Има кажете. И ще ви дам примери. Напоследък имаме доста, особено откакто започнаха да скачат и цените на горивата, например. И четох тази седмица, че да речем този сорт бренд, който се вкарва в България, цената му е намалена, но аз не виждам на бензиностанциите цената на горивата да е намалена. Разбирате ли, това, че в света или в Европа нещо работи, не означава, че ще проработи в България. И тук вашите опоненти може да ви попитат, а колко ще струват на бюджета вашите идеи? Това е много добър въпрос, но да се върнем първо на горивата. Значи горивата няма как за ден-два да се колебаят цените с петрола, тъй като петрола и без това беше на нива 125 долара, сега е на 105-6 долара, преди беше 65 долара. Освен това, цената на бензина зависи какъв е делът на петрола в крайната цена от гледна точка на производствените разходи. Тоест цената на горивата в България фактори са такива и те трябва да бъдат такива. Вие не така цената ли, на горивата сте права за това, че те трябва да следват и цената на петрола, но винаги има определено закъснение. Друг е въпросът, че търговците много обичат да се бавят, когато цените падат, да, защото и са да много бързат, бързи, когато цените растат. Точно така. Но това е ролята на държавните институции и те никога не сме били доволни, българите, през последните десетилетия. Абсолютно никога, че те перфектно са си вършили работата, така че тук има сериозно така пространство за усъвършенстване. Този разговор обаче те първа предстои първо на коалиционно ниво за вашите идеи. Имам предвид, а след това и ще видим какво би стигнало изобщо до пленарна зала, защото нека не забравяме, че предстои така обещаното
промяна на бюджета, за който се говори. Сега параметрите, вероятно, ще трябва да са променени от първоначалната идея, каквато е била. Да. Заради най-малко заради ситуацията, в която се намираме в момента. Големият въпрос е обаче с всичките тези вълна от кризи, които вървят, ще успеем ли да доживеем, дето се казва, с тази високо ниво на инфлацията, промяната на бюджета, актуализацията му? Вие поставихте няколко въпроса и аз не отговорих на последния ви въпрос, който беше свързан дали ще стигнат парите. Поради тази причина ние предлагаме 5 алтернативи. А коя алтернатива ще бъде избрана или инструменти от отделните алтернативи, ще зависи, много е важно, от българската черга. Тоест, ние сме възложили на Министерство на финансите и искаме конкретни данни за, примерно, постъпленията от ДДС по конкретни стоки, хляб, мляко, яйца, видове месо, за да можем да вземем точните решения. Знаем, че, примерно, необлагаемия минимум, това се изчислява много лесно, струва 1 милиард и 400 милиона лева годишно. Това не е голяма сума, като имате предвид, че брутният вътрешен продукт на България е 143 милиарда. Тоест, ние предлагаме първо решения, които са европейски и работят в Европа. Второ, ще бъдат приложени съобразно нашата българска черга и нашите възможности. И трето, след обсъждане с колегите от управляващата коалиция, с опозицията и с българската общественост. Добре, обаче има един голям въпрос, на който може би първо ще трябва да отговорите преди всичко. Какво ще стане от 1 юли, когато тогава ще отпаднат тези 60 лева COVID надбавки към пенсиите? Какво ще направите, за да не се намали дохода на пенсионерите? Ами първо, вие казахте, че това са COVID надбавки и това е психологически проблем. Никое правителство, нито преди нас, нито сега е обещавал, че това са надбавки forever, остават завинаги. Тоест след 1 юли пенсиите ще се намалят, така ли? Това се наричат COVID надбавки. Те не се наричат увеличение въобще на пенсиите. И аз ви благодаря за въпроса, именно заради това БСП, и това се приема от нашите колеги, предлага да се промени системата на изчисляването на пенсиите, тъй като българската пенсионна система е с големи диспропорции. Защо? Хора с един и същи трудостаж, с една и съща професия, обаче пенсионирани по различно време, получават пенсии, които се различават в пъти, между 2,5 и 3,5 пъти. Тоест, ние искаме да се преизчислят пенсиите, да се възстанови справедливостта, това е европейският принцип. И тогава тази разлика ще бъде компенсирана за постоянно. Аз ви питам сега за юли месец. А вие тези преизчисления, от кога смятате, че ако изобщо се приемат, като идея, от кога смятате, че биха влязли в сила? Аз ви питам, от 1 юли ще бъдат ли намалени пенсиите на хората? Ще ви отговоря. Българската социалистическа партия това го предлага вече 6 или 7 избора. Ако българските избиратели не бяха дали повече гласове, тая система ще бъде въведена много по-рано. Но това е право на избирателя. Виновни, защото сте избрали други, а не БСП. Предлагаме... Това ли казват? Не, това е право на избирателя, казвам. Няма как 26 души да ви гарантираме, че тая схема ще бъде реализирана. Но тя е европейска схема. Ние пак я предлагаме сега за месец юли. Но тъй като съм участвал последните 7 години в формирането на доста бюджети на българската държава, ще ви кажа съвсем откровенно, има шанс това да бъде прието още сега за юли, но шанса не е категоричен. Защото прави са министрите на финансите, тук на всяка държава, те не обичат да променят системата на пенсионно образуване и данъчни системи по средата на годината. Така че ще направим всичко възможно от юли, но в най-лошия случай от новата 2023 година. Добре, финал на разговора. Една от големите критики към управляващите е, че трупате дългове. Какво е финансовото състояние на държавата? Бюджет, дълг, резерв, нови кредити? Тези, които правят критики, трябва да четат внимателно и то не Библията, като дявола чете Библията или Евангелието. Ще ви кажа защо. Какъв е проблема с българския дълг? Гледам, че някои от медиите несериозни в България хвърлят фойерверки в публичното пространство. Например, днеска правителството ни зароби с 0,5 милиард лева. След един месец ще тегли 1 милиард. Дами и господа, има закон за бюджета, в който е прието от Народното събрание, че тази година се теглят 7 милиарда лева. Какъв е проблема? Освен това, България има... Може би проблема с това, че трябва да се каже как се теглят, защо се теглят, каква санкция се теглят. Това е задължение наше, но и ваше на журналистите. И второ, ами България, дългът държавния в брутния вътрешен продукт е около 30%. В момента, онзи ден, участвах в дискусия на експерти и икономисти на Европарламента и Европейското правителство от левицата. И моите колеги, за огромна изненада, в Брюксел беше онлайн връзката в тесен професионален кръг. Те настояват да се продължи
ограничението от 60% дълг в брутния вътрешен продукт, а ние сме на 30%, защото страните от еврозоната в момента са на 90%. А вие до 60% ли ще го карате? Не, не, изслушайте ме. Финал. А те в момента дискутират, че искат да качат на 100%. Не, ние не искаме да сме като Добре. Страните от Европейския съюз с висок дълг. Добре. Не искаме да си останем 30-32-3%, така че България е отличник по отношение на дълга. Румен Гечев, БСП за България, благодаря. Ето как продължаваме. След развръзката БНБ, дисекция на политическите маневри, анализ на политолозите Светослав Малинов и Антоний Гълъбов. Следващите ни събеседници са политолозите доцент Антоний Гълъбов и доцент Светослав Малинов. Здравейте! Здравейте! Ами, поредица от скандали... И особено днес, след сагата БНБ, имаме още един скандал. Министър Генчовска твърди, че България има две външни политики по въпроса за Северна Македония. Една на външно министерство и една друга на премиер и неговите съветници. Какво мислите за всичко това? Заповядайте. Не стои добре правителството в днешния ден. Само в днешния ли? Със сигурност има и добри дни, има и лоши дни. Но днес не е добър ден. Нека така да бъдем по-конкретни. Днес ще стане още нещо, ще се основе партия, да, която най-накрая, надявам се, да въведе някакъв ред в посланията и в комуникацията на тези, които са най-отговорни за управлението с оглед на броя на депутатите си. Именно продължаваме промяната. Но да се върнем на темата. За Република Македония ние виждаме някакво все пак успокояване на страстите. Най-малкото премиера заяви, че няма такова нещо. Искам само да отбележа, че това е комбинация както от вътрешен натиск и дебат, така и от опитите все пак на нашите македонски приятели, наистина и те да се похвалят с нещо преди лятото. Явно няма да стане, но ще има още няколко изблика на такъв неоправдан, по никакъв начин, оптимизъм. Аз съм убеден, че до края на френското председателство пробив няма да има. Но ще има много нерви, потрошени, както се казва, по тая тема. А явно и повод за престрелки вътре, уж приятелски огън, не знам как. Доцент Гълъбов. Здравейте. Аз не искам да мисля анализа на тази ситуация в понятия като скандали. В тази управляваща коалиция има съществени вътрешни напрежения, които са отвъд видимостта на скандал. Скандалите по някакъв начин дори намаляват напрежението, тъй като позволяват всякакви хора да говорят това, което са решили. Големият проблем е първо в самия начин, по който беше създадена тази коалиция, в понякога абсолютно противоречащите си интереси на партиите и коалициите в нея и в крайна сметка липсата на яснота как се взимат решения и кой носи отговорност за тях. 4 месеца повтаряме това и 4 месеца се опитваме да помогнем на тези хора да разберат къде е истинският им проблем. Истинският им проблем не е в това, че не могат да се понасят. Истинският им проблем е в това, че не могат да взимат решение и не са в състояние да носят отговорност за тях. Така ли е наистина? Или проблемът всичко... е структурен, или някъде друга? По всичко личи, че ще продължаваме да им помагаме още доста време, тъй като реална алтернатива няма. Но иначе всяка критика срещу правителството в момента, бих казал в тази тоналност, която колегата започна, е напълно оправдана и наистина полезна. В крайна сметка, още при създаването си, тази коалиция е с подешени доумения. Всички говорихме за това, че спойката е желанието ГЕРБ и ДПС да бъдат демонтирани от властта и така нататък, което не е най-достойната спойка за демократично управление, но все пак беше нещо. Всички виждаме опитите да се въведе някакъв ред. Всички виждаме противоречията, но в крайна сметка това поне става пред очите ни. Прекалено голяма е разликата между стила на това правителство и на предишното. Ние от едната крайност негативна, може би отидохме в другата негативна, но все пак аз поне виждам много ясно пространство за подобрение. Повтарям, днеска ще се основе партия, която ще има програма, която ще трябва да задава ориентири, която ще трябва предварително да информира медиите и всички нас за какво става дума. Поне едно нещо бих искал да отбрежа като не постижение, но позитивен тренд. Вече няма съмнение, че това правителство и премиера лично ще се еманципират от президента.
Напротив, дори имаме усещането, че твърде рано започна конфронтацията с него. Едно от опасенията все пак бяха ликвидирани. Само след секунда отново ще ви върна в темата за президента и неговата роля в политическия живот, защото, както вие сам на два пъти споменахте, в момента се учредява. Продължаваме промяната, стават партии. Въпросът е, ясни ли са политическите цели, облика, заявките? Лично аз винаги съм имал дълбоки подозрения към партии, които се създават след избори, а не защо? Преди. Ами имахме опита с НДСВ. НДСВ се яви като предизборна коалиция и се учреди като политическа партия една година след изборите. Тук имаме същото. И ако погледнем предизборната коалиция Продължаваме промяната, там имаме три политически формации. Въпросът днес в Пловдив е тези представители на тези политически формации ще бъдат ли членове на политическата партия Продължаваме промяната или не? Защото според всеки устав на политическа партия, те трябва да са членове само на една партия. Доцент Малинов. Аз ти мисля, че това е най-важното. То със сигурност е най-важното за трите партии мандатоносители. По-важното е, че започва движение към някакъв ред и към придържане все пак към правилата на демокрацията. Още като се създаде тази коалиция, беше толкова странно, имайки предвид не само идеологическите, идейните различия, а факта, че едното е коалиция, другото е току-що създадена партия, а водещото дори не беше и партия. Това, че се подрежат нещата в движение, не е добре, но е по-добре от това, което имаме в момента. С това разполагаме. В крайна сметка, ако имаше опозиция, която представляваше ясна управленска алтернатива, застрашително надвиснала над това правителство, просто щяхме да отидем на предсрочни избори с подкрепата на гражданите. А сега ситуацията не е така. Да, но няма как да не си зададем въпроса, хаби ли са обществена енергия? Хаби ли са обществена енергия, докато различните компоненти в това управление се опитват да налагат своите теми за пред своите избиратели? Ами за тези, които следят определени теми и се изнерват от тях, се хаби. Но за мен по-скоро се водят безмислени дебати понякога. Като, например, такъв беше дебата дали да има тук така да се каже, бригада на НАТО или не, в която участваха прекалено много фактори, това беше изхабена енергия. А иначе, съм съгласен, че всеки би искал нещата да са по-добре и по-подредени. Но ние така започнахме. В крайна сметка въпросът е нещата развиват ли се в някакъв по-положителен тренд, в някаква по-положителна насока или не. Аз твърдя, че все пак нещата започват да се подобряват от една точка на организация, тъкмо защото правителството си нанася удари, които разбира, че повече не може да го прави. Това с БНБ, за което питахте. Доколко могат да понасят удари обаче още? Никой не може, тези неща не се изчисляват. Това обаче, което все пак имаме като усещане е, че всички разбират, че така не може да продължава. Слава Богу, поне това е хубавото. Никой не твърди, че нещата са както трябва и това е нормата. Тя в момента се търси. Защото самата ни коалиция, трябва да го признаем, е ненормална, но тя се роди в ненормална ситуация. В край на краищата в момента, повтарям, ние нямаме ясна управленска алтернатива, няма и желание за нови избори. Ще трябва всички в ситуацията, в която се намираме, да подобряваме нещата. Това, разбира се, важи най-вече за правителството и лидерите на партиите, които участват в него. Това, което ме притеснява е, че България губи време и губи възможности да маневрира в тази много специфична криза. Кризата е изключително специфична, тя не е някакво наслагване на различни кризи. Това, от което се притесняваме, е, че България пропуска възможности да ефективно, активно да управлява този риск. Ефективно да е в състояние да прогнозира рисковете, които предстоят, тъй като ни предстоят изключително сериозни решения. Липсата на откритост в управлението е за мен основният проблем. Вместо да търсим възможност за максимално отваряне на диалога с гражданите, с социалните партньори, с опозицията, с всички възможни фактори в обществото, ние виждаме затваряне в кабинетите. Виждаме опит да се играе на инат. Виждаме опит да се демонстрира абсолютно необосновано самочувствие у хора, които нямат необходимата подготовка да управляват държава. Колко удара още могат да понесат помежду си? И вие ли казвате, че не може да се даде? Аз се опасявам да не развият много бързо Макбетов синдром. Да не си помислят, че гората никога няма да тръгне нагоре по хълма. Много е опасно това. Когато говорим за липса на управленска алтернатива, ние някак си представяме обратното на това.
Но истината е, че имаме политически субект, който продължава да увеличава подкрепата си, който избра коренно различна стратегия, и това е Възраждане, и чийто глас се чува все по-силно. Политически субект, който трупаше подкрепа в разстояние на времето, без да търси да е алтернатива на някого. Така че търсенето на алтернатива е като снегопочистването. Ние закъсняваме винаги, защото чакаме да завали и тогава действаме. А не сме готови да действаме преди да е завалял снега. А има ли почва за нови избори? И кой би имал нужда от това? В момента аз мисля, че никой. Включително и Възраждане, защото ако те наистина са толкова силни и нарастват, бих искали максимално да се възползват от своето нарастване. Защо? Никой няма нужда, защото няма сериозна промяна в конфигурацията на вота. Той, между другото, беше поразително устойчив и миналата година, но хайде да не се питаме, нужни ли бяха толкова много избори, след като нещата общо взето бяха фиксирани. Значи още няма да на втори. Възпроизведем нищо ново, ако така, че утре има избори, както ситуацията е тази. Това не е най-оптимистичната ситуация, не е най-достойната при една демокрация, но това е много често срещана ситуация. В някакъв смисъл ще трябва да работим на място с това, което имаме. Говоря за всички, най-вече за правителството. При всички положения обаче, тези грешки, които в момента се натрупаха, много ясно се вижда кои от тях можеха да бъдат избегнати. И мисля, че повторението им няма да бъде простено от избирателите. И още нещо. Избирателите вече искат няколко конкретни неща. Те бяха казани на изборите, започнаха да се осъществяват не само прословутата съдебна реформа и нов стил на управление. И търпението няма да бъде безкрайно. А иначе, в крайна сметка, така се е случило с мандата на това правителство. Точно в средата му има местни избори. В крайна сметка, след тях, аз съм убеден, че ще има пълна яснота, формирана ли е тази алтернатива или ще се отправяме към редовни. Тези, които обаче мислят, че ще има предсрочни избори преди местните, бих поохладил малко техния ентусиазъм или пък песимизъм. Не мисля, че то тогава ще се стигне до такова нещо. Защото в крайна сметка, независимо от всичко, правителството има простор да направи няколко неща и да стъпи на нещо постигнато. Разбира се, ако са 3 или 4 месеца продължат тези спорове за длъжности, които не засягат българската публика, а засягат само лидерите, то тогава много бързо ще се засили разочарованието. То е тръгнало, но не е стигнало много далеч. Винаги има възможност за обрат. Сега, не знам дали разочарование или критика, вие ще кажете какво виждаме от страна на президента. Вие споменахте преди малко за късането на пъп на връв между правителство и президент. В началото на тази коалиция ние все питахме журналистите, той петото колело ли, каква е ролята му сега? При всички положения, когато става дума за външната политика и особено за случая с Македония, той играе сдържаща роля, както се вижда, на онова крило в правителството, което е за по-бързо разрешаване на конфликт. Определено има и малко по-различно мнение за част от коалицията, когато става дума за НАТО, изпращането на оръжие, като че ли започва да се придвижва президента към правителството, а не то към него. Доцен Гълбов. Вашето мнение, така завършваме. Ако ми позволите, само съвсем накратко, да? Най-големия риск в предсрочни избори е блокаж на управлението. Проблема в момента дори не е толкова в сглобката на управляващата коалиция. Проблема е в сериозни дефицити в самото държавно управление по отношение на разбирането за това как функционира държавата. И снощи имахме пример за това по отношение на блокирането на възможността Агенция Пътна инфраструктура да започне да изплаща нови договори. Това е много сериозен проблем, но то е само част от блокирания социален диалог между правителството, синдикатите и работодателите. Така че в това отношение рисковете са, собственик на рисковете е самото правителство, тъй като практически от техния капацитет да управляват ще зависи от оцеляване. Благодаря ви, доцент Антони Гълбов и доцент Светослав Малинов. Благодаря. Довиждане до другата седмица. Тогава с вас ще бъде Надя Обратенова.